Татлы кыз, сөйлайды. Е, момиче, кажи, като пораснеш, каква ще станеш? Ще стана майка. Е, как е работата? Човек трябва винаги да се стреми към по-добра работа, защото все пак заплащането много зависи. И двамата работим, но какво да правя? Когато човек работи, той чувства страстта. Да, наистина, много ми харесва яденето. Виж, аз откакто започнах работа до сега, дори яйце не съм чупила. Аз преди да се омъжа също работих, бях секретарка във фирма. Е, след като си била секретарка, ела в нашата фирма. Сега търсят нова секретарка. Халюк, ние сега сме щастливи, нали, Дефне? Нали, момиче? Да. Халюк, аз искам да ти кажа, нали снощи споменахме за една работа? Да. Виж, Халюк, аз искам да работя. Откъде излезе сега това? Аз печеля достатъчно, няма нужда. Но умръзна ми тук, виж, всеки ден едно и също. Пък и... Мисля за букет. Сега може и да е достатъчно, но утре други ден ще се увеличат нуждите. Ще трябва повече да работим. Всичко, което работим сега, е достатъчно. А ти, ако започнеш да работиш, какво ще стане с нея? Виж, ще я пратим на детска градина. Всичко ще се оправи. Аз не искам. Моля те, Халюк. Има сега такава възможност. Защо да изпускаме? Добре, остави това сега. Аз закъснявам. До вечера ще говорим. Айде, ще се видим. Ще се видим до вечера. Добре, татко. Ето това е кабинетът ти. Виж, тук са документите в този шкаф. Харесваш ли офиса? Да, много харесвам. Колко хубава е тази работа. Но не разбрах защо мъжът ти снощи не е одобри. Не знам, но ето, накрая той се съгласи. Добре, ела, седни. Нисен, шефът те вика. Добре. Ти се настани, утре ще започнеш работа. Добре, благодаря. Здравей, аз съм Нине. Ти как се казваш? Аз съм Зозо. Откъде си? От музея, добре. Качи се на гърба ми, ще отидем там. Виж, татко, Зозо и Нине. Кои са тези, Нине? Разкажи ми. В детската градина има много кукли. Там учителката ще ни учи, има всякакви. Дефне, какво означава това за детската градина? Виж, аз записах букет днеска в детска градина. Добре, момиче, поиграй си малко. Нали говорихме сутринта? Аз ще трябва да работя като секретарка. Те ме приеха. Но аз не си спомням да съм ти разрешавал. Виж, аз отидах, за да не изпусна тая работа и се записах. Виж, живота ми ще се промени, ще видиш колко хубаво ще стане. Ще купиме нова кола, нови мебели, ще видиш, че ще бъде по-хубаво. Добре, сега лошо ли живееме? Благодарим на Аллах, всичко си имаме. Нямаме нужда за повече неща. Разбери ме. Ето, сега започнах да се вълнувам. Моля те, разреши ми. Добре, Дефне. Нека да бъде както казваш. Дано да е хайрилия с позволението на Аллах.
Господин Хаяти, ето аз ви очаквах. Това са досиета, които искахте. Много бързо, браво, Дефне. За първи месец това е много хубаво. Благодаря ви. Правя каквото трябва да се направи. Вие за какво дойдохте? Трябва да видиш някакви задължения към сътрудниците ни. Добре, сега ще ги проверя. Какво има, момиче? Защо си така самичка? Госпожице, учителко, майка ми не е дошла. Тя ще дойде, не плачи. Не, няма да дойде. Добре, нека да потърсим баща ти. Той ще те закара. Дефне? Дефне? Дефне, ти ли си? Фикрет? Не те познах. Как си? Добре съм. Виж, не си се променила от гимназията изобщо. А ти малко си забогатял. Ще дойдеш ли да хапнем една вечера? Виж, аз се омъжих, Фикрет. Добре, аз като приятел те каня. Нали преди също вечерахме заедно? Добре, добре, нека. Татко, майка ни вече не прави храна, не иска да си играе с мен. Защо така? Умръзнахме ли вече? Не говори така. Майката никога няма да и умръзне детето. Пък тя има много работа сега. Майко, майко, добре дошла. Чакай, момиче, не мога да си взема въздух. Майко, е, махай се де. Какво има? Няма ли поздрав? Това момиче цялата вечер те очакваше. Защо не си отишла да я закараш от детската градина? Нали ти казах да я закараш ти? Не, не си ми казала. И къде беше до това време? Виж, пазарувах малко. Каква е тази физиономия? Цял ден работя, а сега на вечерта ми показваш физиономии. Дефне. От както започна тази работа, много се промени. Вече не те интересува изобщо къщата. Е, след като аз работя, сега вече ти ще се грижиш за къщата. Виж, аз не ти споменавам това. Искам да кажа за дъщеря ни. Погледни, изобщо много се отчужди от тебе. Виж, имах работа в фирмата. Трябва малко да ме забележи шефа. Не искам да изпускам тази възможност. Дефне, това по-ли е важно от щастието на детето ни? Виж, откажи се от тази работа. Какво? Ти полудял ли си, Халюк? Аз няма да се откажа. Ако сега не се спреш, накрая ще съжаляваш. Ще изгубиш много неща заради това. Ти завиждаш на това, че аз започвам да се издигам, нали така? Какво говориш, Дефне? Как можеш да мислиш така? Халюк, виж какво. Не искам да споря с тебе. Много съм изморена. Халюк, от тук нататък ти ще закарваш дъщеря ни от детската градина. Виж, аз ще имам малко работа в офиса и ще закъснявам. Виж, днеска ще имаме сбирка, ще трябва да дойдеш. Е, стига, момиче, ядосваш ме. Аз ще тръгвам. До вечера да не забравиш за вечерята в фирмата ни. Остави букет при баща ми, нека да остане там тая вечер.
Ах, внучката ми, как си? Добре съм, дядо. Е, зетко, откакто си тук, нямаш никакво настроение. Някакъв проблем ли има? Виж, имаме малки проблеми вкъщи, татко. Дефне започна да работи и изобщо не е заинтересувана от къщата. Нито с детето, нито с мен се занимава вече. От колко месеца вече нямаме никакво настроение вкъщи. Виж какво да ти кажа. Дефне преди да се омъжи, работише същата работа. Татко, да кажеш, че сме бедни, че не ни достигат парите, нека да работи, но нямаме нужда от такава работа. Според моите принципи, аз не мога да се бъркам в семейните взаимоотношения, но с позволението на Аллах да се оправи този проблем. Виж, имах път насам и реших да те видя. Добре, Фикрет. Сега ще поръчам един чай. Да? Халюк, какво става? Разбира се, това е парти. Ще има алкохол. Виж, ти трябва да бъдеш там. Всичките съпруги ще дойдат. Виж. Няма да споря с теб. В 8 часа ще бъдеш тук и толкова. Ще се видим. Толкова ли е трудно да бъдеш женен? Разбира се, че е трудно. Човек губи малко от опита си. Остави това. Язък. Такава модерна жена трябва да има човек, който да я подкрепя във всички моменти. Човек като загуби подкрепата си, няма успех в живота. Дефне спомена, не мислите ли за повишаване на работата й? Не, не, благодаря. Ние нямаме такова намерение. Благодарим на Аллах, всичко, което имаме ни е достатъчно. Халю, не разбира много от работата, затова така говори. Човек в работата винаги трябва да се стреми към повишение. Например, когато аз започнах първата си работа, дадох един рушвет, за да се одобря, за да бъда на по-добра работа. Аз не разбирам от вашата книга, но според моята книга рушвета е харам. Чудно. Такава съпруга имате, а вие не забелязвате на това. Нали ви казах, той не разбира много от работата. По-добре да не му споменаваме за това. Аз изобщо не му говоря. Както и да е, тогава аз давам тост за Дефне, която е пример за това как да се въздигаш в работата. Ето, нека да ти сипиме. Аз не пия алкохол. А, извинявай, да, забрави за книгата ти. Дефне, какво правиш? На здраве, Дефне Анам. Дефне, съвземи се. Е, стига да резил ли искаш да ме направиш пред тях? Стани, стани, тръгваме си. Остави ме. Никъде няма да отивам. Дефне, знаеш ли какво правиш? Не мога да го претърпя това. Ще видиш тогава. Вижте, извинявайте, Хайти Бей, но съпруга ми станало малко зле. Лека нощ. Стига вече, стига, умръзна ми от теб. Направи ме заразил пред всички. Дефне, ти разбираш ли какво направи? Знаеш ли какъв грях направи пред тези хора? Моля те, съвземи се. Усещаш ли се къде отиваш? Виждам, аз се възвеличавам. Издигам се в службата, но ти ми пречиш. Това не е възвеличаване. Ти губиш семейството си, разбираш ли това? Ти ми пречиш заради това, че изработвам повече от теб. Ти ми завиждаш, нали, за всичко, което правя. Но аз не искам да споря за това. Умръзна ми вече. Какво означава това? Нямаш ли уважение към съпруга си? Аз имам, но искам да бъда по-добра, по-богата, да живея по-спокойно. Не вярвам на това.
Не разбирам как така парите са те заслепили. Всичко, което искаш, парите ли са? Да. И вярвай ми, ти няма да ме спреш пред тази моя страст. Какво означава това? Ще се разведа с теб. Какво? Не можеш да го направиш това. Не можеш да стигнеш до там. И без това отдавна мисля. Вече разбра се, че не може да се разберем с тебе. Утре ще подам молба за развод. Помисли още веднъж, Дефне. Ти не разбиваш само своя живот. Помисли за Мукет. Аз съм помислила за нея. Виж, по-добре известно време да не я виждаш. От психологична гледна точка е по-добре за нея. Не трябваше да стане това, Дефне. Тази страст те е заслепила, че ти не мислиш изобщо за семейството си. Имахме такова хубаво семейство, такова гнездо, толкова бяхме щастливи. Аз знам къде да намеря щастието си, Халюк, но това ще бъде място, където теб няма да ти има. Аз искам да си отида вкъщи, искам да бъда при татко. Виж, дъще, той не ни обича, той ни изгони оттам. Ти ме лъжеш, той ме обича, той ме иска. Не е добре това, дъще, не е добре. Една жена остане ли вдовица, нещата са много зле. Аз исках ли това, татко? Ето казвам ти, той ми завиде на успеха и не искаше да си издигам службата. Виж, аз не мога да си обясня това. Сега хората ще разговарят, ще говорят. Както и да е. Станалото станало. Но внимавай от тук натам, как ще се държиш. Разведена жена си. Не искам да излизат приказки. Много го е страх от тези приказки на хората. Те, нали знаеш, малко си преувеличават. Но ако излезе приказка за нас, остави, всичко ще мине. Пък и такава хубава жена като теб. Не знам как ще остане вдовица. Аз мисля, че пред къща ти има цял куп мъже, които очакват да се оженят за теб. Ах, ако можех аз да съм сред тях. Да. Добре. Добре, ти казах, идвам веднага. Излезе малък проблем. Трябва да тръгвам. Извинявай. Не, няма проблеми. После ще се видим. Пак ли си сменил колата? Да, омръзна ми другата. Промяната държи хората на крака, нали така? Добре, ще се видим. Айде, чао. Ето, вземи. Виж, искаш да ми изкараш беля на главата ли? Ако дойде шефа и разбере, че колата е няма, знаеш ли какво ще стане? Няма проблеми. Как така няма проблеми? Ще уволни и мене, и тебе. Разбираш ли за това? Ако ме изгони, да ми изгони. Ето, аз вече завляках една жена. Вече не ми трябват колите. Така че, след като се оженя за нея, тя ще работи и ще изкарва достатъчно. Дори и за алкохол ще имам, така да знаеш.
Не ти ли казах за известно време да не виждаш букет? Какво търсиш тук? Аз съм неен баща, Дефне. Може и закона да ти е дал, но аз имам право да я видя. Тогава отивай и си направи жалба. След 6 месеца те ще ти отговорят и ще я видиш. А сега разбрах, че пак се жениш. Хайралия, да. И внимавай и тя да не ти избяга. Добър вечер, татко. Какво има? Случило ли си нещо? Чух някои неща за теб днеска. Видяли се те с някакъв човек и често се срещаш с него. Кой е този? Пак тези клюкари, нали? Това е един приятел от миналото. Няма нещо лошо. Дори и така да е, много свободно се отнасяш, дъще. Много се говори за теб. Утре, други ден, това ще навреди и на дъщеря ти. Трябва да решим този проблем. Какво да направя? Да се заключа вкъщи ли? Кой е този човек? Познаваш ли го? Не, не го познавам много, но богат е, с много добри обноски. Добре. А намерението му сериозно ли е? Изглежда да. И ти, ако имаш такова намерение, нека да приключим тази работа. Да не оставяме нещата да се удължават. Ах, тази мръсотия. По цяла нощ пие този човек. Майко, леглото е много твърдо. Не успях да заспя. Потърпи, момиче. Скоро време ще сменим всички легла. Хайде, дъще, закъсняваме. Хайде. Какво има толкова рано? Ти не знаеш колко е часа. 9 часа е вече. Но как ще знаеш толкова алкохол си изпил? Ако пия, ще си пие теб. Какво те засяга? Дъще, ти ме почакай отвън. Добре, майко. Има много неща, които не ми харесва в тази къща, Фикрет. Виж, ти ми каза, че си свободен, ще започнеш работа, но ето, нищо не хващаш. От тук нататък изобщо няма да работя. Твоята заплата стига за всичко. Не, аз ще работя, ти ще пиеш, така ли? Ще работиш като магаря, ако трябва. Виж, затваряй си устата, не ме досвай от рано. Точно както и предполагахме. Това ще ви довършиха, Ети Бей. Не знаем колко се доверявате на секретарката ви, но трябва да знаете, че това не е неволна грешка. Добре, не може ли да решим това по друг начин? Не може по друг начин. Ние хванахме на место престъплението. Трябва да я накажете и то веднага. Лек ден. Извинявайте, Хайти Бей, малко закъснях, но ревизорите бяха тук. Цялата измама ти е разкрита. Каква измама? Не ми прави номера. Отделяла си средства към твоя сметка, крадец. Свършено е с мен. Сега съм глобен. Не, кълна ви се, аз не съм направил такова нещо. Може да е било неволна грешка. Кълна се, не съм крала. Махай се от тук. От тук нататък нито тук, нито на друго място ще работиш. Ще направя каквото трябва, но никъде няма да работиш. Махай се. Казах ти да изчезваш. Махай се.
недей. Какво означава това, няма да работиш повече, а? Какво означава? Остави ме. Как ще работя? Как? Кой ще ми се довери вече? Кой ще бъде този? Като си крала, къде са парите тогава? Казвам ти, не съм крала. Станало е недоразумение. Не знам. Вече никой няма да ми даде да работя. Ще отиваш, чистачка ли ще бъдеш? Какво ще работиш, не ме интересува. Но ще донасеш пари в тази къща. Много искаш, но аз ще се разведа с теб. Остави майка ми. Остави я. Махай се от тука. Виж какво. Аз не съм глупак като предишният ти мъж. Не искам да видя това момиче повече в тази къща. Махай от тук. Майко, аз не искам да оставам тука повече. Не искам. Добре, добре, дъще, добре. Заповядай, Халид. Благодаря, Халиде. Да ти е сладко. Мислиш за букет, нали? Има ли някакво движение по въпрос? Скоро време ще ми отговорят. Ще отиде преписката в полицията и тогава. Виж, защо не провериш? Татко, татко. Букет. Де ще? Момичета ми. Толкова ми липсваше, татко. Толкова ми липсваше. И ти ми липсваше, дъще. И ти. Аз. Аз доведах букет ти да се грижиш за нея. Но какво се е случило, Дефне? Фикрет Амджа постоянно бие майка ми. Аз си намерих такава беля, от която няма излизане. Вече не мога нито да се грижа за дъщеря ми, нито да я пазя. Какво стана? Защо си намерих тази беля? Не знам, но... Но по всяка вероятност няма излизане от нея. Ето, доведах ти букет. Грижи се за нея. Моля те. Моля те, грижи се добре за нея. Виж, аз искам да живея по-добре, да бъда по-богата, да имам по-спокоен живот. Не вярвам на това, което говориш. Парите така са те заслепили. Не мога да повярвам. Всичко, което искаш, парите ли са? Да. И вярвай ми, ти не можеш да ме спреш пред това. Не трябваше да бъде така, Дефне. Тази страст те е заслепила. Ти отдаваш значение на съвсем малки неща, а това семейство, това гнездо го разрушаваш. Аз знам къде да си намериш щастието, Халюк, но ти няма да бъдеш там, разбира се.